Сега сменяме темата, но взимаме повод отново от вълненията в социалните мрежи, след като се появи един клип, с който се рекламира студентска телевизия Alma Mater. И в нея участва наскоро назначения директор на телевизията, актьорът Башар Рахал. Във видеото той приканва студентите да започнат работа в телевизията, за да станат популярни. Дава пример с младо момиче с къса пола, което ще видите в клипа. Той му носи кафето. Башар е в студиото и след малко ще говорим с него. Първо обаче да видим видеото. С рекламния си клип телевизията търси да назначи водещи репортери, редактори и сценаристи. Шефе, кафе? Главна роля има асистентката на Рахал, която му носи кафе и сметана пред стълбите на Софийския университет, докато той разяснява подробности за кастинга. Шеф е сметанката. Ето, Свети вече стана известен. Само за два дни обявата е гледана повече от 20 000 пъти. В коментари в социалните мрежи обаче потребителите питат, така ли всъщност се става известен и популярността ли е най-важното в професията. За това ли ви трябват студентки да носят кафе, сметана и радост за окото? Рекламата е ужасно обидна, сексистка и най-вече глупава. Работещи в университета също се разграничиха от клипа. Сред тях е ръководителят на катедра романистика, доцент Георги Жечев. Не съм съгласен телевизията на университета, в който работя, да публикува подобна пошлост и да демонстрира подобно отношение към жените. Някои от студентите и бъдещи журналисти също не одобриха отношението към асистентката. Начина по който той се обърна към нея, защото изглежда сякаш тя не е отишла там със свои собствени качества и е постигнала нещо, а тя е по друг начин. Други обаче твърдят, че харесват посланието на рекламата, че ще ги направи звезди. Кандидатствах за водещ, това е мечтата на всеки, предполагам, който учи тук. Всички сме обсебени от идеята за популярност, всички искаме да сме известни, това е нещо, което движи нашето поколение. Смятам, че това е правилният подход, когато искаш да се обърнеш към хора на тази възраст. От ръководството на Alma Mater заявиха за нова, че целта била новината за кастинга да стигне до повече млади хора и са доволни от резултата. Добро утро на Башар Рахал. Добро утро, Али. Кафе сметана. Точно ще попитам, нали сметанка може да ви донесе. Сега ще донесе задължително. Сега този ефект очаквахте ли го или ви изненада много? Честно казвам, чак такъв не очаквах. Очаквахме, че ще има някакви брожения. То, честно казано, мислих, че ще тръгна от студентите, някои от студентите. Защото там има някакви стрелби между бившия ръководител на телевизията и аз. И знам, че така, тя подклажда огньовете против мен, но не мислих, че чак такъв ефект ще имаме. Тоест, толкова много хора ще ни обърнат внимание. Иначе казано, сега ако се замислите, даже преди малко си говорих с хора от екипа отвън, никой не беше чувал, че съществува такава телевизия. Тя само 9-та година съществува. А сега вече всички знаят, че съществува студентска телевизия Alma Mater. Това е един от ефектите. Аз, за да бъда откровена, си помислих в началото, че сте сгафили. Обаче след това, като видях как студентите потвърждават, че наистина, за да станат известни, са дошли в факултета. И това е обсебването и стремежа на всеки един от тях. Започнах да се притеснявам малко повече, отколкото за клипа, който събира такива реакции. Истината е, че ние сме търсили няколко ефекта вътре. Нали? То не е просто да го направим пошъл или да бъде сексистки. Или... Значи, нали, далече се от мисълта, че аз не знам какво е сексизъм и че не слушам скандалите около Харви или въобще и около Кевин Спейси и въобще всичко и въобще Мито, как започна още от 2016 от MySpace. От една смисъл, всички тези неща на мен са ми ясни. Да, защото една от основните критики е, не знаете ли, че това е годината, в която се случиха тия неща и дали е да Ами, не знам, може би, как да кажа, по-скоро това е една пародия. Тоест, ние сме го целяли да бъде пародия. И то е очевидно, че е част скетч. Значи, това, ако беше в един филм, никой нямаше да го усмее така, нали, да кажат, о, какво правите, нали. В същото време, обаче, нали, някакси човек не може да припознае реалността с скетча. В този момент се замислям, хората, които наистина възприемат това за реалност, нали, цялата тази стратегия наша по този начин да набираме хора, нали, оглеждайки техния задник или искайки сметанка и захарче, какво ли са преживяли тези хора, за да го приемат по този начин, което по-скоро мене ме стряска. Да, може би просто прехвърлянето от един жанр в друг създава тези рискове, защото това не е, нали, това не е фикция.
Ако погледам от маркетинг point of view, както всички обичаме да казваме, ние сме инвестирали около 50 лева в този клип, а в момента всички медийни тиражират, което за мен е перфектно. Защото за мен е важно да се знае кога започва този кастинг, защото ние наистина търсим хора за тази телевизия. Има ли лоша реклама обаче? Защото да, факт е, че ти кажеш ми, то всички чуха и разбраха по този начин за телевизията и за нашия кастинг. Лоша реклама няма, докато не може човек да я защити. Аз съм тук, за да си я защита. И докато хората ме знаят дали съм смислен или не, ще знаят, че първо, нека да го кажа, аз се чувствам като у дома си тук, най-малкото защото съм участвал в основаването на две телевизии. Това е едната и другата е Канал 3. Знаете много добре. В началото на 97 година. И иначе казано, би трябвало да знам какво е смислен начин. Нали? Дето се казва, развихте се добре. Тезата, това ли е, с което Яди започна? А да станеш известен и болезненото състояние, в което се намира българската журналистика, се пренася като че ли и тук върху прочета на клипа. За това ли трябват хора? Защо не се търсят журналисти? Не трябва ли журналистиката тя да е центъра на вниманието, а не да станете известни? Сега, първо, никъде не обявяваме, никъде не правим кастинг за журналисти, никъде не казваме, че става въпрос за журналисти. Второ, да не говорим за журналистиката, защото знаете, че журналистиката на 12-то място в света по свобода на словото. Иначе казано, ние търсим някой, или иначе казано студентите, да могат да се изразят за първи път те сами от свое име, а не някой да говори от тяхно име. Даже забелязах, че конкурентна медия не са взели интервю от студенти, а са взели пак от преподавател, който говори от тяхно име те как се били почувствали. Не, аз искам те да видят как се почувстват. Те как се чувстват. И тази медия всъщност ще бъде създавана от студенти, за да може да видим техния мироглед, техния живот, какво се случва с тях, тяхната гледна точка. Това ще бъде много интересен сондаж, трябва да ви призная, защото ако се окаже, че има огромно желание тъкмо поради призива да станеш известен. Той не ръба. А ако смятате пък от друга страна, че един призив да положиш усилието, да си заобичаш усилието и по пътя му да станеш добър журналист, ще привлече по-малко хора, това е важен сондаж, наистина. Честно казано, нашите кастинги започват от 17-ти и върват в продължение на 7 града. Ние минаваме през Благоевград, Американския университет, след това отиваме в Пловдивския, след това отиваме в Свободния университет, в Бургас, в Свободния, в Варна, Търновския университет и завършваме с Русе. Ние търсиме смислените хора. Няма как това да стигне до тях като послание, ако не беше по някакъв начин поле леко закачливо. Добре, все пак, как се отговаря на коментарите, бе, можеше друг тип да е хумор. Знам, че е субективно. Какъв, дали е стар хумор, дали не е ретро, пък такива закачки с шефа, който ще пощипне. Да, това са от 90-те години. Ние в смисъл, умишлено сме го търси тази щампа. Между другото, младото момиче, сексистки е да кажеш, че е младо момиче. Само да го определиш какво е момичето, вече е сексистко. Само да кажа, Виктор, извинявай, не те нападам, просто казвам. Нали, няма, не можеш да приличаваш каква е жената. Но това младо момиче, всъщност, не може. Да, твърдо не можеш. Това всъщност е директор. Това е директор на маркетинг към телевизията. Това е нашия директор по маркетинг. Тя не е секретарка, никога не ми е носила кафе, няма и да ми носи кафе, нали? Това е с нея движиме цели. Това не е автентична ситуация, заснета. Значи, много е странно, нали? Явно се държим малко шизофрено. Хем разбираме, че не е автентична ситуация, хем я третираме като автентична ситуация. Нали, къде е проблема? Че я преподаваме проблема, ако я преподаваме. Ако според мен обвинението в това се състои и упрека, че това е модел. Обвинението, че е пошло. Обвинението, че е сексистко и че е пошло. Това е обвинението. Аз това поне, което чета. Сега ще има ли квотен принцип? Обаче това е важно да се уточни на финала, да не стане така, че от политкоректност само жени да вземат или път не вземете жени, за да не ви обвинят, че ще... Винаги съм се чудил, понеже от няколко дена наистина коментираме цялото това нещо събитие. Въпросът беше, ако това не е Цвети, която между другото стана известно, нали, появи се поведнъж по камерата и вече стана известно на камера. Ако не беше Цвети, а беше Цветан, какво щеше да се получи? Дали щеше да има същия отзвук? Може би щеше да бъде още по-нестандартно. И аз оглеждам Цветан. Мислихме, но това беше... Заложихме на традиционно, както се казва. Добре. Кажи само за тази част наистина, пошло ли или не, и обвиненията, че е? Виж, това е въпрос на малко на вкус. Нали? Вкуса, нали, първо трябва да оценим какво е пошло. Нали? Кое е пошло? Защото за някой може да е нещо да е пошло, за мен е пошло вид музика. Нали? Всичко е, нали, оценките. Аз няма как да стои да бъда адвокат на 50 човека. За мен факт е ясен. 47... Не, защото кажеш, мога да го защитя. Нали? Аз мога да го защитя точно по този начин, че аз не искам да си наслагвам вкуса на някой, нито това на 100% е моят вкус. Но аз мога да го защитя като идея и като таргетиране да стигне доколкото се може повече хора. И това беше резултат. Ние имаме 45 000 гледания и 60 коментара негативни. Значи,
мен математиката ми се получава. Имаме към 1000 човека, които са си подали вече молбите. След този материал и онези смислени хора, които не просто искат да станат известни, искат да се занимават с телевизия, биха кандидатствали. И аз ги съветвам. Благодарим ти. Коментар на Башар Рахал заради огромния отзвук след клипа с Цвети.